Октомври 2024. Градът е Белоградчик. Есенното слънце проби облаците над красивия северозапад и участниците във второто издание на международния крос скалите се радваха на отлично време за бягане. Трасето, за разлика от 12 месеца по-рано, беше по две от централните улици на един от най-живописните градове в България. Решение, което се понрави на близо 200 участници, застанали на старта. А крос скалите беше пионерски в много отношения. За пръв път в града пристигна министър на спорта. В случая първия българин играл в Националната баскетболна асоциация на САЩ и Канада Георги Глушков, който откри състезанието. За мен е удоволствие да бъда заедно с вас. Това състезание има своето бъдеще и аз съм сигурен, че ние ще го превърнем в една сериозна традиция, а и най-добрите имена на леката атлетика не са в Белоградчик. За пръв път то беше излъчено на живо, не само в кратката история на пробега, но и въобще на тези състезания в България. Това състезание лекоатлетическо е с международен характер и го организираме за втора поредна година. Община Белоградчик, заедно с Асен Христов, господин Христов, който е основен спонсор на това състезание. За пръв път наградния фонд се доближи и до 30 000 лева парични и предметни награди, което за крос България не се беше случвало. Трябва да се отбележи и международното участие в него, защото за първи път в надпреварата участваха мароканци. Състезанието беше открито от министър Глушков, кмета на Белоградчик Боян Минков и основния спонсор на проявата, председателя на надзорния съвет на Еврохолд Асен Христов. На старт първи застанаха учениците от Белоградчик, които определиха за втора година градските шампиони в съответните възрасти. Първоначално бяха записани само 20, но в часовете преди състезанието дойдоха още толкова. Те пробягаха разстоянието от 800 метра, като първенците получиха спортна екипировка, а дори и тези, които не стигнаха до победата, се заканиха, че ще тренират през следващите 12 месеца, за да бъдат по-добри до година. След това дойде време за 14 и 16 годишните момичета. Впечатление направи 14 годишната дъщеря на участничката на Олимпийски игри в 400 метра с препятствие и рекордьорка на 1000 метра Цветелина Кирилова, а именно Явора Кръстева. Тя победи убедително своята възраст, а бе първа и при по-големите с 2 години. Измина разстоянието от 1950 метра за 7 минути и 16 секунди. На 7 секунди зад нея завърши шампионката при 16 годишните Вяра Милчева. Трета в бягането бе Асения Димитрова на 14. При 14 годишните момчета, които също бягаха по една обиколка, титлата беше за Валентин Илиев, а при 16 годишните за Матей Симеонов от Атлетик Луковит. Много интересно беше бягането за жени и девойки до 18 години, за които имаше и парични награди. Трасето им се състоеше от две обиколки. 18-годишната Памела Ени и шампионката при жените Маринела Нинева бяха рамо до рамо почти до финала. Състезателката на Локомотив Дряново спечели първото място при девойките с време 13.35, а Нинева за втора поредна година триумфира на кроса с 13.22. Втора зад Ени с над минута по-слабо време завърши Елена Здравкова, а трета Виктория Петрова. Мартин Чекански от спортен клуб Юниверсал измина дистанцията при юношите до 18 години от 5 км и 850 метра за 19.49. Ангел Дарандашев от Атлетик 90 Луковит беше близо до него с 19.53, а трети завърши Виктор Петков от Спринт Червен бряг с 20.01. В голямото надбягване при мъжете на дистанция 9 км 750 метра тройката се оформи от двама родени в Африка бегачи и националът Стоян Владков от Етър Атлетик Велико Търново. Исмаил Сенанджи от Евър Варна, който е от Уганда, но живее в България, бяга с темпо малко над 3 минути на километър и триумфира за 30 минути и 40 секунди под радостните възгласи на дъщеря си Ясмин и съпругата си Биляна, които също участваха за втора поредна година в кроса. Негови подгласници станаха Аюб Елбир от Марокко и Стоян Владков. В масовото бягане при ветераните, жени над 45 години и мъже над 50 години, първи стана Желязко Желев, който единствен пробяга 800 метра под 3 минути, а именно за 2.58. Цветелина Кирилова бе първа при дамите, но логично с 3.10. Призорите получиха кашони с вино от изба Магурата, а всички си тръгнаха из бутилки шампанско. Ветераните мъже пак бяха разпределени в 3 категории – до 80, до 100 и над 100 кг. Организаторите планират до година дамите също да бъдат разпределени в категории, но във възрастови такива. Вече е ясна и датата на крос скалите 2025 година. Това е 5 октомври. Очакваме ви в Белоградчик да спортуваме заедно. Благодаря на всички. Започваме. Добре сте дошли до година и сега, и докато ни има.